Често ли ви се случва да прочетете фалшива новина? Да. А как се информирате? Кои източници на информация и новинарски канали избирате да четете? Като младежи най-често се случва в по-социалните мрежи, като TikTok, защото това е главно най-използваното така за пропаганда в днешно време. И за всичко останало, не само за пропаганда. Аз главно го гледам много Фейсбук, мога ви прозвучи старческо, го гледам много Фейсбук и чета винаги статиите. И понякога гледам и новините даже. Не харесвам BTV, я харесвам много, ако това е от значение. Ти как се информираш? Честно казвам, аз просто виждам някакви рандом сайта, които ми скачат на телефона и просто проверявам първо в тях и след това проверявам други източници, от други сайтове или новини. Честно казано, бих повярвал на един млад журналист, който просто иска да каже истината от голяма фирма, като например Нова телевизия или BTV. Защото мисля, че BTV и Нова телевизия не са истински новини, а са контролирани от съвременните политици в държавата. Аз ще проверявам с изкуствен интелект. Да видя какво ще ми каже ChatGPT. Аз първо проверявам, да кажем, от дадения сайт, който съм тръгнал да намеря информация, или в TikTok, както те казват. След като видя информацията там, ще потърся в Google, понеже уж там всичко се знае и ще видя дали има сверени от някой по-достоверен сайт, защото примерно сайта на Нова има доста актуални неща, ама все пак чакаме от няколко различни източници, не само от един сайт. Какво мислите за националната телевизия и БНР? Корумпирани. Не, аз мисля, че е хубаво да има национална медия, която не знам. Която социална медия да има, винаги ще се намери някой, който я контролира. Да, всичко е контролирано за мен. Всичко ще бъде контролирано, има толкова много варианти, толкова много пари, така че всеки може да бъде изнудван, първото което е, може да бъде изнудван в това да направи така, може да бъде подкупен, може 1000 варианта да станат, така че никога не бих повярвал на национална телевизия. И това е. Изкуственият интелект е бъдещето. Значи, относно моята гледна точка към националната телевизия, към BTV, понеже имаме една позната жена, която работеше в една от тези медии и доста се опитаха да я цензурират това какво може да казва и какво не може да казва. Тъй, че новините, те, които казват, са истински, но са лимитирани така, че да насочат нашето внимание към по-дребни и не толкова важни значени неща за нас. Откъде се информирате? Най-често от социални мрежи и интернет. Телевизия почти не гледам. И смятате, че това са достоверни източници? Често пъти не. Интерес на истината. За вас кои са достоверните източници? Най-достоверните източници са електронните медии, но аз просто нямам желание да гледам новини. Информирам се главно от определени медии, които смятам, че до сега не съм равно прочела нещо, което е невярно. Последната новина мисля, че беше за футболиста, който е починал от Португалия, но тя беше потвърдена, мисля, че на световно ниво. Ами, ако трябва да следя, например, инфлуенсъри, защото се случва да има много жълти новини, примерно с някоя певица. Знам, че при Дара имаше така, Преслава и Галена, както ги разделиха. Затова предпочитам да си следя техния живот под формата на сторите в Инстаграм. Да, те не качват всичко, не качват своите проблеми, но страшно много се преувеличава на моменти и затова предпочитам да се следвам тях или примерно да гледам няколко източника, примерно подкасти, интервюта. Те са много хубави, защото човек може да се информира повече как мисли съответният човек и оттам да си вади изводи дали той би направил съответното нещо, което пише медията. Случвало ли ви се да прочетете фалшива новина? Знаете ли какво са фалшивите новини? Ами, случвало ми се, да. Откъде главно се информирате, като четете новини? Ами, от интернет. Цяло. Имате ли специфични сайтове, на които се доверявате или просто каквото падне четете, както се казва? Ми, честно казано, каквото попадне. Притеснявате ли се дали е вярна тази информация? Да, притеснявам се понякога, защото не знам, чета нещо интересно ми е или гледам нещо интересно ми е, ама
Ама винаги имаме едно на ум, че може да не е вярно. И когато това се случи, какво става? Проверявате ли втори път, от втори източник или просто оставате с първия? Понякога питам една приятелка, която разбира повече. Тя ми казва, това не е риск. Ама от друга страна, и тя не знам тя откъде е. Откъде знае, че това е истина? Да, то обикновено ще проверя втория източник, ама аз не знам и този източник колко е достоверен, тъй че понякога просто се отказвам, защото може би е така, може би не е така. Ако и втория източник да го казва, окей, мога повярвам, а може да източник да е казва съвсем друго и... Ето казвам, не знам на какво да вярвам. В повечето случаи нямам много време да проверя повечето един източник, тъй че виждам едно нещо и просто приемам, че не знам, може и да е вярно, може и да не е вярно. По-скоро сама проучвам. Опитвам се да не се доверявам изцяло на всичко, което казва телевизията със сигурност и списания като Блиц и разни други такива. Ами за България не съм много сигурна, защото живея в Англия. Честно казано, използвам TikTok, но не мога да кажа, че е категорично... Значи социалните мрежи? Социални медии предпочитам, да, пред официалните новини. Фалшиви новини може да намериш навсякъде и по вестниците. Прочета ли нещо, започвам да ровя, да копая по-дълбоко и да, ако разбира се ме интересува или пряко ме засяга, гледам да проучвам нещата. Чуждестранните сайтове и мейнстрим медиа, т.е. официалните източници, също има пропаганда. И затова още взето гледам по няколко източника да погледна, за всеки случай. Смятам, че много различни канали и така нататък не успяват неутрално да представят една тема. Винаги клонят малко към едната или другата страна и по този начин се появява едно емоционално натоварване от човека, че трябва да избере една от страните, но без той самия наистина да успее да помисли по въпроса трезвено. Като цяло всичко е ориентирано много към някакви страни, постоянно сякаш се клашват с двете. Имате предвид политическите страни? Ами всякакви, по какъвто и да е въпрос, хората са много ориентирани към едно нещо, примерно по-консервативните като цяло страни не могат да разберат точно или като чуят нещо, което им харесва или смятат. По този начин веднага се ориентирам към това, дори да не е вярно. В смисъл, повечето хора дори не могат да приемат, че фалшивата новина е фалшива или отказват да повярват, че е фалшива. Реално започвам от тези общо приетите мейнстрим новини. Оттам нататък вече, когато видя общата ситуация, от това как се представя популярните новини, започвам да се опитвам да намеря хора, които имат общо с тези каузи, проблеми и така нататък. Тези хора съответно от двете страни на спектъра на проблема. Предпочитам да чуя и двете страни. И след като чуя вече конкретната ситуация от различните хора, как те са го преживяли, тогава вече мога да си направя сметка по-скоро и през тези три канала да успея да разбера за мен лично кое е правилният избор в тази ситуация. Аз смятам, че никоя новина не трябва да бъде приета на 100%, независимо от коя част на спектъра на проблема се слуша. Смятам, че специално за тези новините, аз приемам си, че това е някакъв проблем, слушам ги, вярвам, че наистина, ако то се дава по телевизията, съществува, че трябва да се говори за това нещо, че трябва да му се обърне внимание, оттам нататък вече проверявам всяка. Тоест не се доверявам на 100%, но вярвам, че не са и изцяло измама, и така нататък. Като цяло, аз не гледам новини. Телевизора вкъщи не се ползва почти, новини не гледам, в интернет не се интересувам достатъчно, може би, от новини. Фалшиви новини срещам, може би, когато ми излизат като реклами под тази форма, навсякъде и с социалните мрежи, но просто не ги обръщам внимание и продължавам напред.